Бог да ме дари с приятелка, да е мила и добра. От малка имах аз мечта, Бог да ме дари с приятелка, Бог да ме дари с приятелка, да е мила и добра. Всички майки по света, дето има дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Всички майки по света, дето ражда дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Русокоске мамина, ти дете на радостта, Бог за мене те избра, ти си моята дъщеря. Всички майки по света, дето има дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Всички майки по света, дето ражда дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Всички майки по света, дето ражда дъщеря, те от Бога са дарени с приятелка добра. Дъщеря,
нощта. И дъхът ми спира, щом те няма. Ти за мен си всичко на света. Малко късче си от моята плът. Вече в градина от цветя. Без тебе не е спокоен е съня. Обичам те, мое дете мечта. Обичам те и палав и смирен. Не мога нито ден. Обичам те, мое дете мечта. Обичам те и палав и смирен. Поглъщай майчините ласки, любовта. Без теб не мога, не мога нито ден. Ти в беда ми носиш радост, вяра. Теб живея и с песента. Обичта към теб ми е голяма. Ти за мен си всичко на света. Златно слънчице в живота мой. С очите детски и усмивката. Настъпва в душата ми покой. Обичам те, мое дете мечта. Обичам те и палав и смирен. Поглъщай майчините ласки, любовта. Без теб не мога нито ден. Обичам те. I said it all.
сега ни не присвои во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние присвои во веки веков. Амин. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, чисти грехи наши, плоди по простите закони наши. Свети и посети и цели, немощи наши и мрет Твоя рада. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сину и Святому Духу и ние присвои во веки веков. Амин. Отче наш, Иже, Сини, Красивите, Сиди, Цеме Твоя, да приде Царствие Твоя, да бъде воля Твоя. Яко на небеса и на земи, хлеб наш насущни и дадь нам днес, и остави нам долги наши, яко и живо оставляем должником наши. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукава. Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ние и присно, и во веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Господи Боже наш, на Тебе се молим и от Тебе просим да се отпечатва светлината на лицето Ти върху рабинята Ти, Теодор, и да се отпечата кръстът на единородния Твой Син в сърцето и помишленията, за да отбягва светата на света и всеки лош замисъл на врага, а да следва Твоите повеления. И дай, Господи, не отречем да остане Светото Име върху ние, като бъде съединено в удобно време със Светата Ти Църква и усъвършенствана чрез страшните тайни на Христа Твоя Бог. Тъй като живее по заповеди, като опази печат неповреден да получи блаженството на избраните в царството, по-благодарте ви, че любят на единородния ти син, с когото си благословен, заедно с пресветия Мария и животворят Твоя Бог. Господи Боже, наистина, от Твоето име и от името на единородния ти син и Светия ти Дух, възлагам ръката си на правинята ти Теодора, която си удостоила да прибягне към светото ти име и да се запази под заслона на крилете. Отстрани от нея старата оная заблуда и изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти едничек си Бог, истинен, единородният Твой Син, Господ наш Исус Христос и Светия Твой Дух. Дай да постъпва по всички Твои заповеди, да пази угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще заживее чрез тях. Запиши я в книгата на живота си и я съедини с талото на наследието си. Нека да се прослави върху нея светото Ти име и името на възлюбленен Син Господа нашего Иисуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги милостиво гледат в нея и ушите Ти да чуват гласа на молбите, развеселия делат на ръцете и във всичкото е потомство, за да Те величая, като се поклани и слави великото Ти и възвишено име и да Те хвали винаги през всичките дни на живота си. Защото Тебе възпява всяка небесна сила и Твоя е славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Сам Ти приеми в небесното си царство и това Твое създание, като го избавиш от робството на врага. Отвори очите на ума Ти, за да сияе в нея просвета на Евангелието. Привържи към живота и светъл ангел, който да избави от всеки замисъл на врага, от лоша среща, от пладнешки демон, от лоши привидения. Изгони от нея всеки лоша нечист дух, който е скрит се загнето в сърцето й. Амин. Изгони от нея всеки лоша нечист дух, който е скрит се загнето в сърцето й. Амин. Изгони от нея всеки лош и нечист дух, който е скрит се загнето в сърцето й. Амин. Дух на заблуда, дух на лошота, дух на идолослужение, всяко корисколюбие. Дух на лъжа и всяка нечистота, която се върши по научаване от дявола. И направи я разумно чедо на Христа Твоего, дъщеря на светлината и наследница на царството Ти. Тъй като преживея по заповед, като запази печат неповреден и уварите дрехта незапетнена, да получи блаженството на светиите в царството. По благодати, милосърдие, човеколюбен и единородният Ти Син, с когото си благословен, заедно с пресветия благия и животворящия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Кръстницата повтаряйте след мен, отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение и от всичката му гордост? Отричам се. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му ангели, от всичкото му служение, от всичката му гордост? Отричам се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се. Отрече ли се от сатаната? Отрекох се.
Обърнете се пак напред. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. Съчетаваш ли се с Христа? Съчетавам се. И вярваш ли в Него? Вярвам в Него. Вярвам в Него. Като в Цар и Бог. Цар и Бог. В една свята Вселенска апостолска църква изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. Съчетали се с Христа? Съчетах се. И поклоним се. Покланям се на Отца и Сина и Светия Дух. Единосъщна и неразделна Тройка. Благословен Бог, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познанието на истината. Сега и винаги и във веки веков. Амин. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Владико Господи Боже наш. Призови рабинята си Теодора за светото Твое просвещение и удостоя с тая велика благодат на светото Твое кръщение. Сними от нея ветхостта и обнови за живот вечен. Изпълни я със силата на Светия Твой Дух за съединение с Христа Твоего, та да не бъде вече чадо на тялото, а чадо на Твоето царство. По благоволение и благодат на единородния Ти Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия Благия и животворящия Твой Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Амин. С мир на Господа да се помолим. Господи помилуй. За мира свишай, за спасението на нашите души, на Господа да се помолим. Господи помилуй. За този свят храм и за тези, които влизат в него, с вяра, благоверие и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи помилуй, за преосвещение на Митрополит Иоанн, за честното свещенство, за дяконство Христа, за всички църковни служители и народа, на Господа да се помолим. О, Господи помилуй, за да се освети тая вода със силата на действието и слизане на Святия Дух, на Господа да се помолим. О, Господи помилуй, да се изпрати Господата на избавлението и благословението Йордан, на Господа да се помолим. О, Господи помилуй, за тая, която пристъпва сега към светото кръщение за спасението и на Господа да се помолим. Господи помилуй, за да бъде тая вода за нея баня на обновлението, за прошка на греховете и дреха на нетлението, Господу да се помолим. Господи помилуй, застъпи се за нас, спаси помилвай и запази ни Боже с Твоята благодат. Господи помилуй, като си спомним през Светата Пречиста, преблагословенна, славна наша Владичица, Богородица и Преснодева Мария, заедно со всички свети, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. Тебе, Господи, велик си Господи и чудни са Твоите дела. И нямаме достатъчно думи да възпеем Твоите чудеса. Амин. Сам Ти, човеколюбивий Царю, и сега дойди чрез влизането на Светия Твой Дух и освети тая вода. Амин. Да се съкрушат под знака на Твоя кръст всички вражески сили. Амин. На Господа да се помолим. Господи помилуй. Да внимаваме. Алилуя, алилуя, алилуя. Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човек и лиш на света, сега и винаги и во веки веков. Амин. Няма моето момиче, няма. Помазва се Божията рабиня Теодора, силея на радостта в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Няма моето момиче, не се прави. Дигни глъбичката, дигни глъбичката. Дигни глъбичката. За изцеряване душата и тялото, за да слуша вярата. Спокойно, спокойно. Твоите ръце ме сътвориха и устроиха, за да ходи по стъпките на Твоите заповеди. Браво, моите момиче. Браво. Няма, няма, няма.
вас. Вие ще вземете хърмиите, тук може да е вкуснее. Аз ще измих хърмиите. Кръщава се Божията рабиня Теодора в името на Отца. Опа, няма му и повече. Дай речичка да измиш. Дай. Хе-хе. Амин. И сина. Няма. Амин. И Святия Дух. Послед. Ну что, браво. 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 Да-да. Браво. Принцеса, дети, принцеса. Колко красива детка. Да. Печат дара Духа Света го. Амин. Дай, братле, пак. Дай, дигни го. Чакай да махнем десичката. Печат дара Духа Света го. Амин. Печат дара Духа Света го. Амин. Дай, братле, душе. Дай, душе, душе. Печат дара Духа Света го. Амин. Печат дара Духа Света го. Амин. Дай другата ръчичка. Дай другата ръчичка. Другата, другата. Ръчичката. Няма. Няма. Амин. Печат дара Духа Света го. Амин. Печат дара Духа Света го. Амин. Успихва се Божията рабиня Теодора. Няма моето ръче. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Сега може да я сложите там на масата, да я избършите и да я приобличите. Тати, да не има тук. И си го бие тук. Хайде, че ще бие тук. Ние от закачалката де. Мама. Да, ти може да не... Сложи го вътре в чертогашката. Да не е вътре. Да. Най-красивата рукля. Трябва да обичим всичко. Няма детската. Не на детската, мали ли? На детската. Вкъщи. Ай, само петя. Прически. Ой, ашай. Готови. Да. Сега ще обикаляме около купела. Да? На четирите страни на купела се спираме един срещу друг и се покланяме. Веселице, о Христа, Христи сте сега, о Христа, о Христа, Христос, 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 Христ
Да внимаваме. По това време 11-те ученици отидоха в Галилея на планината, дето им бе заповядал Исус. И като го видяха, поклониха му се, а някои се усъмниха. И като се приближи Исус, заговори им, рече: «Даре ми се всяка власт на небето и на земята, и тъй идете и научете всички народи, като и кръщавате в името на Отца и Сина и Святаго Духа. И като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал, и ето аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. Амин». Оправдана си, просветена си, осветена си, умита си, с името на Господа нашего Исуса Христа и Духа Бога нашего. Ти се кръсти, ти се просвети, ти се миропомаза, ти се освети, ти се уми в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Помилвай ни, Боже, според великата си милост, молим ти си, чуй ни, помилвай. Още се молим за новопросветената Божия рабиня Теодора, за да бъде запазена при всичките дни на живота си във вярата на чисто изповедание и изпълнение на Христовите заповеди. Още се молим за мило живот, мир, здраве и спасение на нейната кръстница, на нейните родители и на всички тук присъстващи. Господи Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Тези свещи може да ги оставите на свещи с тези години. Красива. Да стане тетка. Да, много си красива, Лина. Вземи си свещичката. Служи тук. Служи. Айде. Браво! Yeah.
Не държах! Чакай сега! Сега да ми кажеш. Чакай сега, трябва да ви я давам, мане. Еврейче ти го взех, християнче ти го връщам. Еврейче ти го взех, християнче ти го връщам. Еврейче ти го взех, християнче ти го връщам. Айде! Thank you.